Браво, бе, идиот! Не гледаш ли къде ходиш с глупавия си кашон? Хайде всички да минете през мен, нали? Аз съм изтривалката на деня. Избърши се и ти давай. Истеричка. Как ме нарече? Ако млъкнеш, ще станеш още по-хубаво. Сега ще се отместиш ли да мина? Може да използваш стълбите. Тук сте големи умници всичките. Да, шефката е най-голямата и много мрази красиви жени. Освен ако не са поднесени и добре опечени. И ти ли работиш за нея? Понякога се налага. Другия път не ме обиждай. Може да съжаляваш, че не си била внимателна. Няма да има друг път. Никола! Честит рожден ден, мамо. Благодаря ти. Прехвърля на мен. Познахте? Умника от асансьора. Като те видя и оглупявам. Не съм те молила да ме спасяваш. Все някой трябва да го направи. Ами... Мерси тогава. Да. Това е за вас. От кого е? От онзи пичай там. Не съм го видяла. Кога е дошъл? Какъв е повода? Родило му се дете. Дете? Поне знаем, че не е гей. 3 пъти за една седмица. А пък в асансьора каза, че няма да се видим повече. Защото ходиш там, където ходя и аз. В мъжката туалет. Женската беше заета. Извинявай. Ако ми дадеш телефона си, няма да се налага да ме преследваш. Мога да преследвам само принц Хари. Ти принц Хари ли си? Не. Довиждане, татенце. Представяш ли си? Искам и номера, тук що му се е родило дете. Не съм лош, когато избирам, нали? Какво правиш тук? Къде е фотографа? Отида за кафе. Имахме оговорка. Ще го почакам отвън. Знам за оговорката ти, но аз съм те наел, така че аз ще ти платя. Ти? Значи историята с календара е някакъв номер. Не е номер. Мотора е тук, но ти го засенчи. Особено когато не позираш. Преброй. Трябва да се точно. Ако знаех, че ти ме наемаш, нямаше да приема никога. Нали? Много е трудно да не си паднеш по мен. Не се излагай. Първо съм по-висока от теб. Добре, когато се целуваме, ще се скачвам на тротуара. Второ, преди време Черпичи ти се е родило дете. На какво се надяваш? Дете. Черпих за мотора. То е единственото ми дете. От 2 години го правя. Пълната промяна ми е хоби. Сега се чудя как да го кръстя. Имаш ли предложение? И трето, ти си един самонадеян нахалник. Мислиш, че хората ще правят това, което ти искаш. Ще няма да те огрее. Даже не ти знам името. Никола. Няма да те огрее, Никола. Утре в 9 пред Сине Грант. Какво ще гледаме? Има ли значение? Знам, че е трудно да се даде абсолютно определение на идея. Приготвих се 2 часа за някакво скапано кино. Сложих ниски обувки. А той ми вързате на кия. Аз да му звънна. Не. Стои още 3 минути и си тръгвам. Максимум 6. Хубавите неща стават само ако можеш да чакаш. Не бяхме отишли за риба. Взех билети за последния ред. В случай, че решиш да се целувам. Затова ли ме покани? Ми да ми е разумен. А на мен не.
Лъжеш ли я? Иначе никога няма да отидеш на филм, който се казва "Последното ергенско изтрещяване". По-бързо. Какво ти стана? С протеза съм. Трябва ми време да настигна. Искаш да кажеш, че... Десният ми крак го няма. Да, класическата първа среща може да се обърне с краката нагоре. Както зали... Най-глуповият филм, на който може да те заведа. Не беше зле. Гладна ли си? Не. Стана късно. Утре съм на работа. Къде работиш? Където си искам. Мерси за филма. Сигурен съм, че нямаш работа и че набързаш толкова. Аз не съм безработен модел. Имам отговорна позиция и съм пълна с ангажименти. Трябва да стана рано. Зарязваш ли ме? Ще ти звънна. Когато мога. Никола? Аз съм. Отговаряй бързо. Кое е първото нещо, което си помисли за мен? Тогава на вратата на асансьора. Първото, Първото. че си съвършена. И кога разбра, че не съм? После като се спана на тротуара, тогава се успокоих. Ти си най-прекрасната грубянка, която съм срещала. Пък си такава, защото те е страх да си нежна. Това не е причината да те зарежа. Последния път. Не знам. Чувствам се глупаво. Искам да ти се извиня. Ало? Добра ли си на 21? Не съвсем, но мога да опитам. Сядай. Количката? Така няма да вкарам никога. И аз така си мислих преди да си загубя крака. Може ли да видя? Приличаш на железния човек. Как стана? Катастрофа с мотор. Не по моя вина. Като изключим това, тук и тук всичко си работи. Защо? Не виждате ли? Донесе очичо ми и обръсна. Сега е като Филип Тотю. Госпожо, аз съм бивш патор на дом и мога да ви гарантирам, че след смъртта косата, ногтите и брадата продължават да растат. Моите служителки само леко са го пооформили. Майко, после ще се разправиш.
Ще разкажа на всички колко сте зле. Ще съсипят тази налепа агенция. След 1 час, когато го погребем, няма да имате никакви доказателства. Ти си. Изключено няма да изляза. Представи си ги всички голи. Помага при сценичната треска. Единия съм го виждала гол, на първия ред. Не искам да разбира къде работя. Вече виждам заглавията на вестниците. Чичо, ти би се спукал от смях. Ако можеше да присъства на собственото си погребение. Излизай веднага. Няма. Скъпи опечалени, събрали сме се да изпратим в последния му път академик Асен Златев. Както казва Чехов, смисълът на живота е само в едно – борбата. А всички знаете, че в БАН академик Златев се бореше непрекъснато. Огасна един живот, отдаден всецяло на науката. Какви са тези глупости? Мога да ги слушам по цял ден и по цяла нощ. Особено от нейната уста. Абе, това е най-некатърното момиче, което съм срещала. Ти познаваш ли? И ти я познаваш. Даже си виждала софтияна ни. Преди всичко към себе си му осигуриха научни постижения от най-висока стойност. Голямата му отзивчивост. Да говорим. Черното ти отива. Мъкни. Ти си най-красивият погребален агент, с когото съм спал. Мъкни. Чакайте, това е поклонението на академик Златев. Какво си позволявате, бе? Аз съм собственика на агенцията, трябва да има някаква грешка. Котката не беше по наша вина. Искаме да ти съобщим нещо. Получих предложение за филм. Сценариста се е вдъхновил, след като ме е видял в една ужасна реклама, няма значение. Писал е специално за мен. Много се радвам. Затова реших да отложа специализацията си. Оставам в София. Дано се зарадваш. Какво? Как може, бе? Това ти е бъдещето.